Здравейте, любители на плетивата! Днес ще ви покажа как да си направите това много симпатично ластиче, което не къса косата, много е удобно и красиво. За да го направя, ще използвам плюшена прежда, в случая на Yarn Art Dolce. Цветът е изкрящо червено. Номер 748. Ще ни трябват и две ластичета. Може да ползвате всякакви ластици, каквито имате, стига да са здрави и да бъдат еластични. Ще ни трябва и кука. Аз ще ползвам номер 6,5. И ножичка. Това скрънче е прекрасен подарък, както за Коледа, така и за всякакъв празник, с повод и без повод. Много е практично, а сега са и много модерни. Аз също си имам такива ластичета и си ги ползвам, за да не ми накъсват косата. Знаете, обикновените ластици накъсват косата. И сега започваме. Вземаме си ластичето и куката. Ето така прокарваме, захващаме двете и изкарваме другата страна. Ето така. И сега започваме високи пълнежи. Докато напълним ластичето по цялото му продължение. Ето как ще стане това. Правим си три въздушни примки и започваме с високите пълнежи. Придърпвате си. Също така може да си криете опашчицата ето по този начин, кончето, което е в края, за да не се вижда. Ето как се получава. Само високи пълнежи до края на реда. Като придърпвате за да го направите хубаво плътно. Важно е да ползвате хубава плюшена прежда, защото има някои марки, които, да си го кажем честно, не са толкова качествени и започват да хвърчат едни пухчета навсякъде и да ви се ще ви се опърпа бързо ластикът от него. Трябва да си намерите вашият начин да си държите стабилно ластикът, както ви е удобно. Много лесно се прави това ластиче, а е много практично. И особено сега идват празници, може да си направите за вашата дъщеря, за приятелки, за внучки. Лесно стават и бързичко.
И ето така си го претърпвате, за да стане къдраво ластичето. Опитайте се да съберете възможно най-голям брой примки, защото така ще ви изглежда по-добре ластика. Ще бъде по-симпатичен. Можете да използвате и друга прежда, но няма да се получи този пухкав ефект, който има тази плюшена прежда. Тя е особено подходяща сега за зимният сезон. Много хора я харесват. Правим си го възможно най-къдраво. Хубаво е ластичето, което ще използвате за основата, да не бъде много дебело, защото по-трудно ще се прикрива, когато се разтегли. Когато бях малка, тези ластици бяха много модерни, но ние им казвахме скрънчета тогава. Бяха си просто ластици. А пък мен, ако питате, направо са си кордели. Хората, които като мен са 80 и някой набор, знаят какво е кордели. По-младото поколение не са толкова наясно, но така, когато сме се запълнили ластика, хайде може още малко там сложим. Когато решим, че сме си запълнили ластика и съединяваме с първата бримка с слепена бримка. Ето, намираме си първата бримка и правим една слепена бримка. Ето така. Може да се оставите ластичето така да бъде, да не бъде толкова голямо. Но по-ефектно стои, ако направим още един ред. Ето как му придаваме тази голяма къдрава форма, като във всяка бримка изплитаме по две. Фактически правим по една наддавка. Така ластичето ни става голямо и къдраво. Как после да се грижите за този ластик? Много лесно. Той е малък. Може да си го изперете и на ръка. Ще ви отнеме точно една минута.
Рушената прежда по принцип повече се ползва за играчки, но те не са подходящи много за бебенца, защото знаете, бебенцата пъхат всичко в устата. А все пак това си е плюшена прежда, отделят се разни пухчета, което не е добре да бъде в досек с малки деца, толкова манички бебенца. И по същия начин до края на реда всяка бремка си наддавате и накрая свързвате с слепена бремка и вашият ластик е готов. Така, готови сме вече с втория ред и сега се правим съединителната бремка. И нашето ластиче е почти готово. Остава да отрежем конеца и с една игличка да го скрием. Това е, аз ползвам пластмасова игла, гъне се, лесна е за зашиене на плетива. И сега си хващаме по приемчицата до началото. И сега там, където крихме другият конец, ще пъхнем този. Изкарвате го през няколко бремки и сега от съседната го промушвате така и пъхате на обратно, в обратната посока. Вадите пак кончето и сега по същият начин от задната бремка отново прокарвате и вадите кончето. Така го правите няколко пъти, за да може, когато се опъва ластика, да не ви се вади конеца и да се вижда. Ето така си го промушваме сега и отново пъхаме. И сме готови. Както виждате, когато шия, този конец изобщо не се нищи. За разлика от първия вид, който се бях купила да правя едно мече, после няколко дни не можех да изчистя вкъщи. Трязваме си кончето. Ето това тук е от конеца, който скрихме. И него ще си го срежем сега. Може да си го и подпъхнем. Ето така, да си го хванем за тази бремечица. Трязваме го и сме готови с нашето ластиче.
Ето го готово нашето ластиче. Много е симпатично, мекичко. Ще пази косата ви или тази на вашите близки. И един чудесен подарък за предстоящите празници. Може да си го носите и като гривничка. Ето така, също много модерно, много симпатично. Ако това видео ви е харесало, абонирайте се за канала ми и натиснете камбанката, за да получавате известия винаги, когато кача ново видео. Благодаря ви за вниманието и се надявам да съм ви била полезна.